домакините откриха резултата още във втората минута, когато Стефан Велев проби дясно и подаде към непокрития Емил Ангелов, който на празна врата вкара за 1-0. Гостите имаха възможност да изравнят в 19-та минута. Даниел Пеев бе изведен сам срещу вратаря на зелените, но не успя да го преодолее. През второто полувреме играта се накъса и положение пред двамата вратари почти липсваха. В 62-та минута Беро отбеляза втори гол, който беше отменен заради спорна